Определено ме мотивира и това световно, и това, че следващото ще е в София и трябва да сме наистина безупречни и сме готови за това. Много съм щастлива, много съм горда от този факт. Истината е, че можех да взема още медали, но все пак съм доволна и на този. Този ми показа, че мястото ми наистина е там и че от тук нататък ще се целя право в първите три места. Да, веднага почнахме с идеите, имаме нови идеи, много се радвам, че променим всички композиции и ще си ги направим така, да ги усещам добре и още да не се налага да се променя толкова много, както тези. Имаме идеи и още на Белмекен ще започнем да работим върху тях. Да, разбира се, направихме анализ, предстоят още анализи, но първо ще се починеме. Кое беше най-трудното за спечелването на този медал? Трудно. Мога да кажа, че трудно ми беше малко, защото след обръча подадохме контестация, моите треньорки отидоха да се занимават с нея. Аз много скоро трябваше да играя топка, но госпожа Раева беше отзад при мен и ми помогна. Успях да се концентрирам, изиграх си топката и така, не беше толкова трудно. Съжаляваш ли за нещо на това световно? Разбира се, че съжалявам. Съжалявам за грешките в многобоя, много исках. Сигурна съм, че ако бях играла без грешка, най-вероятно щях да взема медал в многобоя, но гледам напред и се уча от грешките. Като цяло съдийството беше обективно за нас, поне за индивидуалното. Единствено на топка в многобоя ми се стори по-ниска оценката, но пак може би нещо на някой елемент с тяло не съм направила за зачитане, така че като цяло мисля, че беше добре оценяването.